хора, който все още не почвам това филмът, но започваме да правим дрехите, че ще са ни важни. Хайде да ги правим. Иу! Защо е така? Искам да си и тук по този начин. Братовчет ми, братовчет ми, приятеля ми е пак тук. Добре. Първо това ще бъде някаква такава училищна униформа за 6-ти клас. Защото тя вече ще е в 6-ти клас. Не знам, хора много не могат да обяснят чак толкова много подробности, но да. И гледате накрая как ще ни надраскат униформата и тя накрая няма да участва. Сега да не издавам толкова много, но да. Добре, хора, и така. Това е дрехата. Сега правим друга дреха, която е така, нали, да си ходи на воля. Особено да кажем. Мисля, сложа малко по-такава различна поза. Добре. И така. Хора, издавам още малко. Като в другите филми тя няма да си взима багажа и там напътува, защото си има училище в, нали, нейния нов, уж да кажа, град, ама не. И затова, хора, мисля, че ще са тези дрехи. Слагам тази тук. Училищната униформа тук. И да. Хора, мисля, още сега започвам, но трябва в друго видео, затова от мене чао. Това ще е много кратко, 3 минути некъде и да, чао.